Скок номер 5. Това е нещо невероятно. Това е човека, птица, човека, птеродактил. Enjoy! In the name Odin! Това е врат. Чакай да гледам. Клекни първо! Седи направо, седи. Майка му те ева! Добре ли се? Ела тука! Ома! Ще финишираме ли аз вътре? Чакай да изчакаме последния член. Само за информация, това беше между 5 и 4 метра и половина. Там някъде е страшен скок. Да. Значи да завършиме, това беше днес. Мисля, че вече е време да престанем. Това е край. Това е излишен. Добре, хайде давай край. Добре, хайде.